точно да бъда по-раста сама. Да, да. Какво видяхте, защо сте тук и какво се случва? Много работа видях. Аз понеже имам такъв стил да видя това, за което става въпрос. Но първото, което ме впечатли, е тристранния комуникационен контактен център между България, Турция и Гърция, който наистина е един пример как при съвместни действия се постига резултат. Съобщиха, че от миналата година до сега 70%, че и повече, са спаднали опитите за преминаване, нелегално преминаване на границата. И това трябва да подчертаем, че е абсолютно благодарение на съвместните усилия на три държави. А специално тук през област Одри са 90% е намаляло. Са намалили опитите за нелегално, подчертаем, преминаване на границата. Иначе тук сме за поредното разширение на един от пунктовете, които са на границата между България и Турция, именно най-големия такъв. Капитан Андреево, КП Коле. И струва ми се, те усилията трябва да върват съвместно, както за намаляване на нелегалното пресичане на границата, така и за увеличаване на икономическото сътрудничество между държавите и нормалния начин на преминаване на границата на туристи и граждани. И за стоки, казах вече, за икономическото сътрудничество. Предвижда се тук разширение на този пункт, който има два аспекта. Един е на самия съществуващ пункт, а другия аспект е изграждане на втори терминал малко по-на север, който да отделя трафика и да го улеснява в посока към Румъния по така наречения вертикален коридор север-юг. А другото направление е да се разшири втория пункт Лесово към Забели. Пак по същия начин да се разшири пункта, като под разширяване разбирам изграждане на навеси, повече ленти за преминаване, контролни везни и системи за дезинфекция. И накрая може да се върнем в понеделник, когато бяхме на третия пункт, за да обобщим, че и трите пункта за преминаване между България и Република Турция ще бъдат разширени, което е пък началото и един добър пример как всички пунктове на България да бъдат разширявани, защото съгласете си, ако тук разширим само, тапата ще се появи или горе при Румъния на Дунав мост 1 и 2, или при Сърбия. Така че това е старта на проект на агенция Митници за разширяване на всички контролно-пропускателни пунктове и стартираме тук в чудесно взаимодействие впрочем с Република Турция, тъй като миналата седмица се разбрахме с негово превъзходителство посланника на Турция за такива симетрични дейности, защото те ако не са симетрични, тапата ще бъде от една от двете страни. Значи за това разширяване се говори от много години. Какво конкретно може да се случи във време? Сега конкретно, за конкретните въпроси аз вече съм се подготвил да отговарят експертите, защото вчера в това конкретика малко потънах. Добре, за това е конкретиката, аз ви казвам, високото ниво политическото разбирателство, там нотап. Добре, Искате ли какво? За Гълъбово? За Гълъбово видяхте. Решен е проблема и на разрешително за строеж. Че... Нали бяхте препротестиращи? Да. Оттам идваме сега с госпожа Политарова. Преди да дадем думата на другите, само да ви запитам, ясен ли е вече представителя на България на срещата в Вашингтон на НАТО? Разбира се, че не е ясен. И аз даже смятам да постъпя последния начин. Дай Боже да има редовно правителство, което да определи кой да е представител, но ако до тогава няма редовно правителство, ще се обърна към Народното събрание, все пак сме парламентарна република, както знаете, да се произнесе с решение кой да води делегацията и какъв мандат да му даде за разговори на срещата на върха във Вашингтон. Какъв срок залагате, в какъв срок трябва да се случи това нещо, да искате мандат от Народното събрание съответно? Аз се надявам. Да, аз се надявам да има. Какъв е срока за това нещо? Срещата е юли. В срока сме, на средата на юли е срещата. В срока сме, надявам се до тогава да има редовно избрано правителство, което да определи кой да води делегацията. Ако това не се случи и аз
трябва да взимам това решение. Ще се обърна към Народното събрание, народните представители да се произнесат по тази тема, за да бъде максимално легитимно представителството. Тоест, страната ни няма да закъснее. Не, няма така. Не се притеснявайте, няма опасност. В срока. Това са за изборите. Да, станаха буквално 3 дни. Тогава, готови ли сме, очаквали се някъде да има проблеми по организацията, после разбира се, господин Стоянов ще ни каже за търговията. Не, до сега няма никакви сигнали, никакви притеснения за разлика от други пъти. А надявам се, остават още 2 дни. Взели сме всички мерки, не само, че се надявам, а сме взели всички мерки и изборите да бъдат честни и прозрачни, което е основната задача на служебното правителство. Няма повод за притеснение, не съм чул и ЦИК да изразява такива. Ние работим в непрекъсната комуникация. Всяка седмица имаме срещи с всички, които имат касателство с провеждането на избори, включително и ЦИК. В петък ще има последна такава, ще поканим представителите на ЦИК. Горе-долу, за да уточним какво, как е. До сега не съм чул никакви притеснителни сигнали. Има какъвто и сигнал да се е появил, се взимали веднага мерки и всъщност показателно е, че и от ЦИК нямат никакви притеснения. Нека и вътрешни мрежи. Да, и после вече... За кое по-точно за изборите? Всеки ден има акции, какви са резултатите? До сега сякаш няма нещо безпрецедентно, големи нарушения. Точно така, няма абсолютно нищо притеснително на момента. Реално резултатите в днешния ден, това, което докладват от страната колегите, в структурите на Министерството до момента са постъпили общо 263 сигнала, като в това число влизат както за евентуални престъпления за купен вод, така и за изборни нарушения. Имаме образуване 83 досъдебни производства. За момента всичко върви абсолютно спокойно. Както забелязвате, много по-рано тази година предприехме всички мерки, които са необходими, а именно в по-спешен порядък бюлетините да пристигнат на място в съответните регионални, в съответните РИПове, там да бъдат поети по покана. Това вече е почти навсякъде се е случило. Предстои да бъдат разпределени по секционните избирателни. Има следване на институция околична среда с така наречените рискови секции, което те заявиха, че ще препратят към МВР. При вас има такава информация за рискови секции, които се наблюдават по-специално? Пред това изследване най-много се в Хасково и Бургас. Да, аз чух между другото днес за това нещо. Ако действително има такава информация, очакваме някой да ни я предостави. Ние от наша гледна точка сме се приклеили необходимите действия и също имаме набелязани отделни точки, на които ще имаме засилено присъствие с цел да не пропуснем гласуването по своето. Колеги, благодаря. Сега се само по нашегава на пункта, за това коментарове, може да ни каже някакъв... Извинявайте, че ви приема регламент. Кажете сега за пункта. Знаеме, че има обявено обществено поръчване, но няма финансов ресурс. А няма и конкретно. За пункта отговаря агенция Митници, може би. Те ще споменат. Министерство на регионалното развитие и благоустройството ще обезпечи връзката между двата пункта Лесово и Капитан Андреево с скоростен път, за да може при натоварен трафик да се ползват равностойно и двата. Това ще бъде чисто нов път или ще се ремонтират съществуващи пътища? Прави се транспортен анализ, за да се види кой е най-добрият вариант, който следва да бъде реализиран, за да може да е с перспектива поне 50 години. И препратка към вас, към изборите, все пак вече избирателните списъци са готови, изготвени са. Защо за пореден път вътре има мъртви души? Защо не са изчистени те от избирателните списъци, при положение, че вече имаме и преброяване, данни и така нататък? Аз не бих казала, че в списъците има мъртви души. Ако някой знае за такива, следва да сигнализира компетентните органи. Списъците са изчистени и те са създадени въз основа на данните, които ежедневно се получават от общинските администрации и се актуализира база данни на население. Към последните 10 дена при да се разпечатат изборите, ние единствено бяхме задължени да изчистиме заявленията за гласуване по настоящ адрес, за да няма дублиране с право на глас и на по настоящ адрес и по постоянен адрес, така както в принцип се формират избирателите. В момента, като знаете ли избирателите, които сте подали? Не може. И сте сигурни, че няма да премърт ли души? Ние ползваме национална база население. Разпореждане на министър-председателя на Република България под контрола на вице-премиера и министъра на финансите. Разпоредено е на директора на агенция Митници. Провежда се обществена поръчка. Тя ще приключи
не по-късно от края на месеца. Обявява се победител, 12 месеца е срока за реконструкция на пункта, който наблюдавате в момента. Реконструкцията предвижда както изграждане на нови, така и нови трасета, които да позволят вдигане на пропускателната способност както на лекия, така и на товарния трафик, без да се нарушава работата на сега действащия пункт. Втория етап е изграждане на чисто нов, ние го наричаме терминал 2, на север от сега съществуващия, който да вдигне три пъти пропускателната способност. Преди изграждането на терминал 2 в ход е техническо задание, готово е. Министър на вътрешните работи ще свика междуведомствения съвет по граничните въпроси. Очакваме на агенция Митници да бъде възложено възлагане на обществена поръчка за реконструкция и на граничната контролен пропускателен пункт Лесово Канзабей, с който пропускателната способност до изграждането на новия терминал и връзката между Лесово и автомагистрала Тракия ще разреши проблемите с пропускателната способност в рамките на следващите не по-малко от 50 години. Беше споменато, че всъщност този терминал 2 по-скоро ще поема трафика в посока Румъния. Това какво означава, че от него няма да има излиз на Марица или на друг път, или как точно ще се случи това? Каква е идеята? Идеята е да има излъз на автомагистрала Марица. Той е буквално на 700 метра посока север. Не повече от 2 км до кръговото за село Капитан Андреево. Директна връзка на автомагистрала Марица. Какъв срок виждате като изпълнение? Терминал 2, реконструкцията на Капитан Андреево, реконструкцията на Лесово. Какъв срок? Капитан Андреево ли е? Реконструкцията на сега съществуващия граничен контролно-пропускателен пункт от избирането на изпълнител не повече от 12 месеца. Реконструкцията на граничен контролно-пропускателен пункт по разпореждане на министър-председателя не повече от 18 месеца. Изграждане на терминал 2 по разпореждане на Министерски съвет не повече от 36 месеца. Какво се случи с обществената поръчка, която обявихте в началото на годината на стойност близо 50 милиона? В момента тази, по отношение на тази поръчка, очакваме да приключи и да се избере победител. Но тя е под въпрос, защото беше обявена с опцията, че при осигуряване на финансиране. Уведомявам ви, че финансирането необходимо за изграждането, за реконструкцията на сега съществуващия пункт. Не напразно в началото започнах изложението с това, че по разпореждане на министър-председателя, под контрола на министъра на финансите, е разпоредено на агенция Митници да проведе такава поръчка. За мен, парите... Ама тя самата поръчка така е обявена. При осигуряване на необходимия финансов ресурс, аз за това ви питам. Тя така е обявена поръчката. Ние нямаме навика да почваме нещо, за което не е осигурено. Колеги, благодарим ви. Имате ли някакъв